Аз съм, бе. Help! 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 Баба! Няма help! Джабулята няма ли? Разбирам ли, кажете му на български. Баба! Ей! Някой да помогни, бе! Вашата мамка! Няма огън, бе! Ми запалете който огън, бе! Ей! Чакай. Изтряска се и му изтряска джама. Това са шегила ли се скъса, бе? Да, бе! Шегела ли влезна вътре? Ударили се. Няма майстряска. Като майстряска, Удари ли те? такова е такова врата отзади. Изтряскаха. Чакай, ти си порязан. Направо си едно, направо ще мах си едно ми ударя. Чакай. Направо порязан, не сега. Тута е надуло. Ударил те. Как аз ти казвам си едно си му ударя. Да, спасила джаската с колана. Я да даваш. Защото си дай да. Трябваше да има фърлено. Ама това коланата удари, не ще има. Чакай, дай да махнем, има още... Артик, няма страшно джам имаме. Ще изарям, той да е някой друг да го такова. Имаме, джам имаме такова. Нямаме нищо, аз. Първият момент, като ме изплющява от шока, викам. Не, това стъклата са те удари на да не са ме нарязали целия, защото имам такова чувство, че са ме нарязали целия. Ами, всъщност ако погледнеш... Малко си напукан, тук-там е. Няма проблем. С чик шатури ме такова. Чай само да съборя тия стъклачки. Уния букета да бяхте взели, бе, Си чик спусни мъж. Да, хатото закачи. Дайте да е хатото, бе. Да не се легаем с тия коли. Къде с тия въжета? Това джамче имаме. Спокойно, ще опъднем един найлон. Има ли джам? Джам има, един на резервен джам има. Да няма там да е прав. Това, защото само държавото може да мине оттам и ти ми викаш, тук ще минем, няма проблеми и аз затова. Коланче са слаби, коланче. Слушай, ма, аз карам с ей така сила врата, ти караш с ей така сила. Сваля ми тази врата, така ще не унаваш джама. Нормално всичко обаче. Да се сещаш. Има ми сила врата, хубава.
Той това прави Джана. Какво да взимаш силата врата направо? Не правиш моторим силата врата и край. Трябваш да пръсна с прият. А той джама на опътния е лесно да сменя. Това е деца с наждани коланите ли стана работа? Ти не са с наждани? Не бе, то цяло бе, цяло обаче се скъса оттам. Голямо пън, той не може да мръдне изобщо. И колана ще пише такова? Стига бе! колана е мукър. Тяпа направо ще има изкара през предния прозорец. Колана Не е... съм го вярвал, че колана може да ще пише такова. То с тяга и за какво кажеш с силата. И колана е мукър, както казах. Колана моята уби, аз за стомания лъжих с къса, направо разрязала маринта. И аз зато и не ме е страх от толкова, защото и мършах. Ако и някой друго лъжих с къса, право... Не, това ако е ето и моето въжилието е отпред, да го опънем отзад, да се скъса. Да, на двата чипа, на двата чипа. Тома не да лъжи има ли? Май мама, на двата чипа. Аз имам, Живко, мини пред мен и ще се опънем. Аз ще се дърпа. Няма толкова дръпни 3 метра напред и вече е. От другата страна. Не бе 3 метра само напред, да. Дойдох си оттапна много. Малко дойдох го плиска. Нямаш вода ли? Малко дойдох го плиска. Имаш едно място и там где се държа каптурите. И пълно с вода. Дачо, да мини пред тебе да се дръпне. Живко, мини напред, аз се опъна след. Да се осигуриш това. Ти само опъни ръчната. Значи имаш ли стомана да лъжи? Бе, ба. Това кое е била? За лепенки си ма яд, не ма яд за друго. Купиш се? Офроуд стара да го рале. Клуб. Това самолетче, бе. Да са тия самолетчета и ние ги пробвахме, ама не става за самолетчета. Майка да варя в пола. Да ги мая тия стъкла. Сега напред и пътна да е хат. Сега едно здраво. Вземи ме опани, да не се мъчим с тия коли. Какво се мъчиш? Ще направим беля. Ще направим беля, вземи ме опани, като хората поне да знаеш какво правиш. Двамата кой ще наопъне? Данчо, Да, май двамата трябва да дръпа. пак гумитата извояха, Данчо. Гумитата стъквах. Ей тук за без спирачки, колата продължи да се сурне 3 метра нататък. Писна ли? Съгласен съм. С налаш има шанс, да. Айде бе, пали го това да е хацове да е мамо. Пали го въди тази Тойота от тук и да се да пием стига. Бакалов, мини отпред да се опъна с лебедката, поне да знаем какво правим. И после риба ще фащи. Той има 2 кг масло сега в язовира. Като каза риба, чакай си презаредя въди. Добре, няма файда от тази работа. Само го презаредиш, пък не ще рибариш. Поряза ли сега го? Дели чекна какво сфера за чекна страна. Не бе, това ще се впечатаме на ново. Само да го запазим, да знаем какво е било. Аз направо исках да му го разлипа. Кой за кой да го разлипеш? Ама какво е това? Аз това го запазих. Това са някакви буклуци ферлеги. Ферлегите всичко само с такова така. Не бе, това така е дошло, тъй иначе ще правим други лепенки. Да. Той Марин казва, ще направи лепенки, всичко ще има, ще сложим. Видите ли се? Каза ли човека? Той е стабилен, ще направи. Ви сега, да му се сърди, ти файда няма. Не, не става първо сърди. Никой на никой не се сърди. Сега. Кот можеш да направи, като не може да направиш. Да извадим по-стабилни колани някакви. Живко извади въжето аз. Той стоманеното въже. Няма да може да го дръпне само с стоманеното въже. Той добре, че има гума отзаде, поне гумата да отиде. Живко, дай наистина, мини отпред, аз ще се дръпна с лебедката. Готово, Данчо. Мине само 3 метра до Ако имаш гума бела от карзерата, няма да стане. Цялата работа ще е до мазата, знаеш. Така и да си опрем до тая маза. За какво? За... Как да влеза, бе? До всичко с вода. Как да влеза вътре? Мазата може само за котва да я ползвате. Удариха тук отзаде в главата. Аз не виждам, ако искаш дайте пусти по-малко глава. Да, трябва да се поизтупаш, защото... Ела, дръпят самолет. Лекички, защото режат тия стъкла. Ще да е там да ga изчетна да се бура стъклата от нея. Ма ти сам дали ще може го извадиш, той много се е на хензал. Знам. Направи един опит, ако не, я ще застана и там ще го пробвам аз. Уж, това е защитно стъкло, пак бах ти как режат тия стъкла. Кажи. Стой тук да координираш да виждаш. Имаш предвид, като се къса въжето... И за приготвяйте бакала се е готов.
Давай, давай, Данчо! Давай! Не дай дава! Той иска да се обърне напред с лебедката да се дърпа. Дай Назаре, бе! Газа там! Данчо, хубаво бе насади малко стара. Трябва да ги изварим, бе, още облашка нещата изварим, бе. То се скъса, бе. Чамо да само на скумали не може да го бъде. Ферозата иде. Това е ферозата, не може да го издърпа. Да, за тебе! Остана за тебе, мъжете. Дай ти някакво уважение да може да го дръпнем. Аз сега нямам бутуши да влия. Да, дай това. Дай това го закачим, ще го дръпнем сега. Данчо! Ама с бутушче лачи. Няма да го закачим, бе. Той няма да го закачим, бе. Ми с лебедката. Ама някой трябва с бутуши да вземе. Имаме ли един план? Абе, аз ако да го фанаш, ми фаня назад да чек. Кой ще върви, че? До сега я ще го изваря от това, бе. Само мъже трябва белата да го закачи, че е с бутуши. Ела тук с бутушче, мача. Работа си розна много. Не. Квартал да ни те фърля. Това... Перката. Абе не е от перката, много е назад е това. Назад е, не знам какво е. Даш ли газ? Не. Тя ни дам. А на скорост ли? Неутрална. Сега. Може ли да седиш пред прозорца или не може? Край. Това отзад поставям. Спрем. Това отзад е... Само е за къде се въжи. Не е перката. Абе нека отзад не бълбука. Това е Иван. Така. Отпускай, той стигнал е изко колата. Напълни ги. Трябва да се навиш. Аз нямам лоша надежда негова, ще го тръпна, ще излезе във водата и Вече го подсигурявай тази. Кой да отличиш въжи? Как бе? Бе, хъпко ли? Кажи му нагоре да отивате. Какво правим, а? Какво правим? Ей, мамка, бе! Мой ли да влезе във водата и толкова да ми малко да ми... Виж, кой идва за тебе, виж! Той ще дърпа навътре. Ей, това е случка да видиш как те изпреварва лодка в огледалото. Иване, удари му една тройка на гумата, бе. Данчо! О! Нави малко! Дошо! Секунда да закача да изваря. Чакай малко! Ей, нищо! Бахти
Това Дайхатсо трябва да... Всичко е пълно с вода, бе. Това Дайхатсо трябва да го позлатите. Кой беше той Дайхатсо? Кой беше... Иване, бяга да не извари тебе. Не става ли? Както номера да имаш, мога развия. А както... Това Дайхатсо ли е или е кола? Дай да извъни мъжът! Дай да го обтегнем! Да извъни мъжът! Той те дърпа към кълта. Ей, къде вдървите го? Айде, то са бъде дървите.